Здравейте, аз съм Николета Кръстева и в момента се намирам в офисът ни в град София. От тук ще ви разкажа как протича процесът на реализация и какво включва услугата авторски надзор. Създаването на интериорен проект е вълнуващо, но етапът на неговата реализация е двойно по-вълнуващ, тъй като започваме работа по реалното изпълнение на проекта и постепенно интериорните визуализации започват да оживяват пред очите ни. По време на реализацията на одобрения от клиента интериорен проект, екипът ни поема управлението на процеса във всеки един аспект. Първото, с което започваме, е изборът на подходящи подизпълнители и доставчици. С тях обсъждаме всеки детайл от цветове, финиши и материи до срокове, варианти за доставка и монтаж. На следващата стъпка подготвяме прецизен план за организация на работния процес, така че всяка фирма да има пред себе си точен график за изпълнение на поетите ангажименти. Неизменна част от реализацията на един проект е и създаването на стриктна организация за осъществяване на доставките и монтажа на всички продукти, предвидени в проекта, включително и на плащанията, свързани с тях. И понеже резултатът от работата ни най-ясно се вижда, когато съпоставим визията на един обект преди нашата намеса и след това, нека нагледно ви покажем какво имаме предвид с пример от практиката ни. Основен наш ангажимент е да осъществяваме периодичен контрол върху ремонтните дейности и не само, за да сме сигурни, че изпълнението на проекта върви в правилната посока и отговаря на одобрената от клиента концепция. Когато екипът ни поеме цялостната реализация на един интериорен проект, отпадат каквито и да е било ангажименти за клиента. Ние имаме грижата проекта да бъде изпълнен при максимално високо ниво на качество и в предварително уговорения срок. Така накрая клиента остава само да се наслади на интериора на мечтите си. Запознахме ви с процеса на работа и нашия екип. Доверете ни се, за да реализираме заедно мечтания от вас интериор.